Сигналите за отровни примамки започнали да валят преди около седмица. Отровата, скрита в кайма, е засечена по цялото протежение на улица Добруджа и в парк Ямача. Опасната храна е била хвърлена и в дворове на хора, живеещи в района. Да бъдат изключително внимателни по време на разходки, какво душат и какво хапват, нали, от улицата. Апеламе към органите да се самосезират и просто да има някаква разкриваемост на извършителя, защото по мнение на ветеринарен лекар имаме починали 7 животни за 3 дена. Домашни кучета, регистрирани, чипирани, на които им се плащат данъци в общината и на които са били на регламентираните места за разходка, излизайки от домовете си. Светлана Парапанова също е собственик на куче и е категорична, че в последните няколко дни пази домашния си любимец и избягва разходките навън. Притесненията са, че отровата може да попадне и в човешки ръце. Отровата е силно токсична. Ако да не дава Господи, те пипне и си лапне ръцете, тогава не искам изобщо да разсъждавам какво би могло да стане и тогава от кой ще търсим отговорност. Мисля, че има достатъчно камери за видеонаблюдение абсолютно из целия град и от частни обекти и домове, където могат да бъдат иззети записите и на извършителя да бъде наказан. Водачът на антиотровното куче Барс Николай Терзиев посочва, че за съжаление в градски условия животното не може да търси опасната субстанция. Той дава няколко съвета на собствениците на домашни любимци. Към всички собственици, към всички хора, които имат домашни любимци, които се разхождат в района или живеят близо района на улица Добруджа, бъдете много внимателни. Не позволявайте на кучето и гледайте кучето къде е навира носа си. Щом кучето устата никога не изпирава носа. Носа винаги най-напред намира нещо, което може да бъде изядено. Ако видите нещо, което е подозрително, подавайте сигнал. Според Николай Терзиев, отровата се появява най-вече заради големия брой улични кучета, които има в града. Той е категоричен, че трябва да се вземат мерки за животните. Необходимо е и хората, които ги хранят, да спрат да правят това. Куче, което не е агресивно, може да прояви териториално поведение само заради това, защото някой доброжелател, не с добри намерения, е нахранил кучета на това място и то го приема вече като охранена територия. Оттам нататък започват повечето проблеми. 35 човека могат да минат през това място, дори с домашните си любимци и това куче да ни реагира. Може да мине майка с дете и кучето да нападне, маркирайки, без да бъде агресивно, майката и детето. Жената разстроена се прибира вкъщи, бащата слага отровата. Призивът към всички граждани на Хасково е, ако видите човек, който залага отровни примамки в града, веднага да подадете сигнал на телефон 112 или в най-близкото полицейско управление.